правилника за дейността и организацията на дейността на Общинския съвет. И член 68, алинея 2 във връзка с алинея 1 е по отношение законосъобразността на свиканото днес извънредно заседание на Общинския съвет. Декларацията е подписана от 8 общински съветници, от общинските съветници от Политическа партия Бъдеще за родината и общински съвет, алинея 1, изречение 1 от правилника на Общинския съвет, и че се злоупотребява с правомощието за свикване на извънредни сесии. Нито една от точките от дневния ред от днешното извънредно заседание е неотложен въпрос, възникла при обстоятелства, които не могат да се предвидят. Не е неотложна и докладната по точка 9 от дневния ред, която е свързана с актуализация на началния план на бюджет за 2024-та и с която се иска на практика постфактум да санират действията на кмета на община Сопот по вече закупен служебен автомобил на стойност 60 000 лева от средствата, предвидени по социална услуга асистентска подкрепа. Считаме, че с неправомерното свикване на извънредни заседания на Общинския съвет, без да се налице условията за такова заседание, се лишават гражданите от нормативно определените им правомощия в член 59, алинея 2 от правилника, а именно да правят изказвания, да дават становища, да отправят питания, да правят предложения, както и да получават отговори на питанията си. От тези правомощия сме лишени и ние, общинските съветници, като с тези извънредни заседания на нас също ни отнета възможността да отправим питания до кмета на общината чрез председатели на Общинския съвет, чрез които питания упражняваме контролните си функции като общински съветници. Поради изложените мотиви в настоящата декларация, долу подписаните общински съветници, в знак на протест срещу неспазването на установените правила и норми, напускаме днешното извънредно заседание на Общинския съвет, което за пореден път се провежда в условията на нарушаване на нормативно определения ред. Подписали декларацията са Анелия Бочева, Антонина Цочева, Диан Дойнов, Катя Адърска, Пепа Урумова, Фрато Куртов, Любомир Джаполов и Иван Делев. Представям декларацията да се приложи към протокола на днешното извънредно заседание. Благодаря. И благодаря за вниманието. Има, те са 9. Да, съгласно член 59, извънредната сесия се свиква при природни бедствия. Една от докладните, която е в днешния дневен ред, проекта за дневен ред, касае точно засегнатите лица, живеещи в Джидимитър, при възникналия пожар. С оглед на това, че има вече изградени становища, в дневния ред са включени и другите доклади, които имат становища, така че мисля, че извънредното заседание с спешната докладна по точка 12 можем да продължим дебатите по дневния ред. Който е за, моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Подлагам на гласуване дневния ред, който е за, моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. И преминаваме към точка 1 от дневния ред, докладна записка 43, госпожо Стоянова. Thank you.
уважаеми госпожи и господа общински съветници. Докладна записка номер 43 относно приемане на методика за две начина за отпускане на еднократно финансово подпомагане и стимулиране на деца и младежи с изявени дарби от община Сопот. Фактическо основание. Общински съвет Сопот на свое заседание с решение номер 40 създаде временна комисия, която да изготви настоящата методика. Временната комисия на свои заседания, проведени на 28.2, 7.3 и на 14.3.2024 година, разработи методика, с която определя реда и начина, по който да се предоставят средства за талантливи деца в областта на изкуството, науката, културата и спорта. Методиката е съобразена с Закона за закрила на детето, Наредбата за условията и реда за осъществяване на закрила на децата с изявени дарби, както и от необходимостта от създаване на точно обективни и ясни правила, по които следва да се предоставят и разпределят средства от общинския бюджет. Методиката се приема с решение на Общински съвет Сопот, с което ще бъде определен и представител от Общински съвет, както и негов заместник, който кмета на община Сопот с заповед ще включи в комисията. Финансова част за изпълнение на решението в настоящата докладна не е необходимо и за разходване на средства от бюджета. Правно основание. Член 21, алинея 2, в изпълнение на правомощията на член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 52 от Правилника за организация и дейност на Общински съвет Сопот, неговите комисии и взаимодействията с Общинска администрация. И е приложен проектът за решение. Благодаря, госпожо Стоянова. По тази докладна има изготвено становище от постоянна комисия АПБ, входящ номер ДЗ-43-1 от 10 април. Моля да го прочетете. На съвместно заседание на всички постоянни комисии се определена водеща комисия АПВ, проведена на 9.4.2024 година, беше разгледана и обсъдена докладна записка номер 43 от 21.3.2024 година от мен, като председател на временната комисия, относно приемане на методика за реда и начина за отпускане на еднократно финансово подпомагане и стимулиране на деца и младежи с изявени дарби от община Сопот. След изказани мнения, съображения и становища на общинските съветници, членове на всички постоянни комисии, се изгради следното становище. Приема проекта за решение по докладна записка по същество и прави следните допълнения в проекта за решение. В точка 2 добавя Яко Драганов, общински съветник. В точка 2.1 добавя Катя Адамска-Даскова, общински съветник. Мотиви. Правните основания са член 21, алинея 2, в изпълнение на правомощията на член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 52 от Правилника за организацията и дейността на Общински съвет Сопот, неговите комисии и взаимодействието му с Общинска администрация. Фактически основания, като взе предвид мотивите на вносителя и необходимостта от приемането на методика, с която е определен реда и начина, по който да се отпускат средства за подпомагане на талантливи деца в община Сопот. Благодаря, госпожо Стоянова. Колеги, откривам дебати по докладна записка 43. За, против няма, въздържали се няма. Преминаваме към гласуване на становището, което е за, моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Преминаваме към процедура на поименно гласуване. Анелия Бочева не е в зала, Антонина Цочева не е в зала, Диан Дойнов не е в зала, Иван Атанасов. За. Иван Петков. За. Иван Неделев не е в зала, Иван Якимчиски. За. Катя Адърска не е в зала. Любомир Джафаров не е в зала. Маринела Стоянова. За. Мартин Гранчарски. За.
Нели Пенева за. Осман Узун. За. Пепа Урумова не е в зала. Крачо Куртев не е в зала. Цветан Спасов. За. Яко Драганов. За. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се, преминаваме към втора точка по дневния ред, от следващия директив. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, за които общинският съвет не е за да се влиза и да се излиза, скъпи медии, докладна записка 44 от 26 март от мен, относно заявление с входящ номер С-394 за одобряване на проект за изменение на общ устройствен план на община Сопот, частично за поземлен имот с идентификатор 680.80.122.74, местност Малкия Дум, по ККР на град Сопот. Моля да подкрепите първоначалния проект за решение. Благодаря. Колеги, по тази докладна има изготвено становище с входящ номер ДЗ-4410 от 10 април на постоянната комисия ОЛТ. Господин Спасов, имате дума. Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, уважаеми гости. На заседание на постоянна комисия устройство на територията, проведено на 9.4.2024 година, беше обсъдено и разгледано докладна записка с входящ номер 44-26-3-2024 година от кмета на община Сопот, който току-що ви представи, презентира, така да кажа. След изказаните мнения, съображения и становища на общинските съветници, членове на постоянната комисия устройство на територията, се изгради следното становище. Приема проекта за решение по докладната записка по същество и без изменения. Настоящото постановление си приема с правилни основания член 21 алинея 2 в изпълнение на правомощията по член 21 алинея 1-11 от Закона за местно самоуправление и местната администрация. Член 127 алинея 6 от Закона за устройство на територията във връзка с член 134 алинея 1-1 от Закона за устройство на територията. Решение номер 380, взето с протокол номер 62 от 35.2023 година на Общински съвет Сопот, с което е завършено изменението и решение по точка 2 от протокол 2 от 6.3.2024 година на Общински експертен съвет устройство на територията Сопот. Фактическите основания, като взе предвид мотивите на вносителя, изложен в докладната записка, както и факта, че собственика на имот с кадастрален идентификатор 68080.122.74 е подал заявление за одобряване на проект за изменение на общ устройствен план на структурна единица 77 в обхвата на имота. Благодаря, господин Спасов. Колеги, откривам дебатите по докладната записка 44. Предлагам прекратяване на дебатите, разгледани са на комисиите, одобрени са, мисля, че няма какво повече да се дебатира. Колеги, постъпи предложение за господин Якимчиски за прекратяване на дебати, който е за, моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма. Гласуваме становището на постоянна комисия от те, който е за, моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Преминаваме към процедура на поименно гласуване. Анелия Бочева на Штурки, сами за сметка на дейност 123-та Общински съвет и предоставила съм и фактури, както и доклади за извършената работа. Това е, което мога да кажа по докладната.
По тази докладна има изготвено становище от Постоянна комисия бюджет и финанси с входящ номер ДЗ-50-1 от 9 април, като водиш председател на комисия бюджет и финанси. Ще ви зачета становището. На заседание на Постоянна комисия бюджет и финанси, проведено на 8 април, в заседателната зала беше обсъдена докладна записка 50. След изказване на съображение и становище на общинските съветници, членове на Постоянна комисия бюджет и финанси, се изгради следното становище. Приема проекта за решение по докладната по същество и без изменения. Правни основания, член 21, алинея 2. В изпълнение на правомощията по член 21, алинея 1, точка 6, точка 23, точка 24 от ЗМСМА, член 8, алинея 4 от наредба за командировките в страната и член 18, алинея 3, точка 3 от правилника за организацията и дейността на Общински съвет Сопот, неговите комисии и взаимодействието му с общинска администрация и фактически основания, като се взе предвид, че нормативно е уредено разходите за командировки на председателите на общински съвети да се изплащат въз основа на представени документи, изискващи се по наредбата за командировки в страната, които са приложени към докладната записка, както и че пътуванията са свързани с служебни ангажименти на председателя на съвета и че средствата за командировъчни разходи са предвидени в бюджета на община Сопот, дейност 123 общински съвети. Откривам дебатите по докладна записка 50. Господин Якимджийски. Прекратяване на дебатите. Колеги, поставих предложение от господин Якимджийски за прекратяване на дебатите, който е за, моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Гласуваме становището на Постоянната комисия, който е за, моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Преминаваме към процедура на поименно гласуване. Анелия Бочева не е в зала, Антонина Цочева не е в зала, Диан Дойнов не е в зала, Иван Атанасов, за. Иван Петков, за. Иван Неделев не е в зала, Иван Якимджийски, за. Катя Адърска не е в зала, Любомир Джапаров не е в зала, Маринела Стоянова, за. Мартин Гранчарски, за. Нели Пенева, за. Осман Узун, за. Пепо Румова не е в зала, Прачо Куртев не е в зала, Цветан Спасов, за. Яко Драганов, за. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Преминаваме към точка 8 от 9 от дневния ред, докладна записка 51. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми гости, докладна записка номер 51 относно актуализация на началния план на бюджета за 24-та и поименния списък на капиталови разходи, приет с решение номер 37, взето с поименно гласуване с протокол номер 7 от извънредно заседание на Общински съвет Сопот, проведено на 15 февруари 2024 година. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници, предвид на горе изложеното, предлагам на Общински съвет Сопот да приеме следното проект решение. Актуализира началния план, като актуализира уточнения план по разхода в колона местни дейности на приложение 2, без да променя общия размер. Намалява под параграф 10.15 в дейност 122 със средствата в размер на 5500. Увеличава под параграф 52.03 в дейност 122 със средствата в размер на 5500. Актуализира предложение номер 7, като изменя следните позиции. Създава нов обект параграф 52.00 в дейност 122 в точка 1.2.4 изграждане на мрежова телефонна централа и отразява за него сумата в размер на 5500 в колона в собствени средства, включително преходен остатък като източник на финансиране. Дейност 561, наименованието на обект по точка 271 се заменя с наименованието, като се намалява сумата на обекта в колона преходен остатък по бюджета с източник, целеви субсидии и трансфери от държавния бюджет. Дейност 561 по обекта 27.2 се заменя с наименованието както следва. Създава нов обект в параграф 52.00 в дейност 561 и отразява за него сумата на размер на 6000 лева в колона преходен остатък по бюджета с източник целеви субсидии в трансфери от държавния бюджет по източник на финансиране. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, моля да подкрепите първоначалния проект за решение. Благодаря ви.
Колеги, по тази докладна има изготвено становище от Постоянна комисия бюджет и финанси, входящ номер ДЗ-51-10 от 10 април. На заседание на Постоянна комисия бюджет и финанси, проведено на 8 април, и на съвместно заседание на всички постоянни комисии с определена водеща бюджет и финанси, проведено на 9, беше разгледана и обсъдена докладна записка 51. С изказване мнение, съображение и становище на общинските съветници се изгради следното становище. Приема проекта за решение по докладната записка по същество и без изменения. Правни основания. Член 21 алинея 2 в изпълнение на правомощията по член 21 алинея 1 точка 6 от ЗМСМИА, във връзка с член 124 алинея 2 от Закона за публичните финанси и член 40 алинея 2 от наредбата за условията и реда за съставяне на 3-годишна бюджетна прогноза за местни дейности, за съставяне, обсъждане, приемане, изпълнение и отчитане бюджета на община Сопот. И фактически основания, като се взе предвид мотивите на вносителя по докладната записка, както и необходимостта от актуализацията на капиталовите разходи за 2024 година. Откривам дебатите по докладна записка 51. Предлагам прекратяване на дебата. Колеги, постъпи предложение от господин Спасов за прекратяване на дебати, който е за, моля да гласувам. 9 за, против няма, въздържали се няма. Гласуваме становището на постоянната комисия, който е за, моля да гласувам. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Преминаваме към процедура на поименно гласуване. Анелия Бочева не е в зала, Антонина Цочева не е в зала, Диан Дойнов не е в зала, Иван Атанасов. За. Иван Петков. Да, за. Иван Неделев не е в зала, Иван Якимджи. За. Катя Адърска не е в зала, Любомир Джафаров не е в зала, Маринела Стоянова. За. Мартин Гранчарски. За. Нели Пенева за. Осман Узун. За. Пепа Урумова не е в зала, Прач Куртев не е в зала, Цветан Спасов. За. Яко Драганов. За. 9 за. Против няма. Въздържали се няма. Приема се. Преминаваме към точка 10 от дневния ред. Докладна 52. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, скъпи гости. И тъй като в господин Озун прочете, че в становището е взето решение представителите в тръжната комисия общински съветници да се избират по време на заседание на общински съвет, откривам номинациите. Господин Екнадзи иска. Аз имам следното предложение. Осман Озун да бъде редовен член като председател на стопански дейности и Мартин Гранчарски като член на тази комисия да бъде резервен. Осман за основен. Да, и Мартин Гранчарски резервен. Ако има някои други предложения. Други предложения? Аз правя едно техническо предложение в правните основания след член 8 алинея 1 да се замени с алинея 4, след член 127 да се добави параграф 6 точка 2 от преходните и заключителните разпоредби. Други предложения? Техническа грешка има в общите условия. Вместо 1%, 2%. И 2%, да. И в приложение 1, точка 5. Приложение 1, точка 5. 1 се заменя с 2. Други предложения. Правя предложение за прекратяване на дебатите, който е за, моля да гласува. 9 за, против няма. Въздържали се няма. Приема се. Гласуваме предложението, което направих за отстраняване на техническите грешки в правните основания в приложение 1 към проекта за решение, който е за, моля да гласува.
9 за, против няма, въздържали се няма. Приема се. Гласуваме предложението на господин Яким Джиски, който е за. Моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма. Приема се. Гласуваме становището на постоянната комисия, който е за. Моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма. Приема се и преминаваме към процедура на поименно гласуване. Анелия Бочева не е в зала, Полина Цочева не е в зала, Диан Дойнов не е в зала, Иван Атанасов. За. Иван Петков. За. Иван Неделев не е в зала, Иван Екинджис. За. Катя Адърска не е в зала, Любомир Джапаров не е в зала, Маринела Стоянова. За. Мартин Гранчарски. За. Нели Пенева за. Осман Узун. За. Пепо Урумова не е в зала, Крачко Куртев не е в зала, Цветан Спасов. За. Яко Преганов. За. 9 за, против няма, въздържали се няма. Приема се. Преминаваме към точка 11 от дневния ред. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общински съветници, скъпи гости, докладна записка 53 от 5 април 24-та година от мен относно разходване на месечните обезпечения и отчисления за 24-та година по член 60 и член 64 от закона за управление на отпадъците. Само една обметка ще направя. Днес получихме писмо от РИОСВ и послуговите отчисления, които, за които се коментираше в общественото пространство, ще бъдат изплатени на община Сопот. Става въпрос за отчисленията от 2021 година. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, моля да подкрепите първоначалния проект за решение. Благодаря ви. Да, колеги, по тази докладна записка има изготвено становище от постоянна комисия бюджет и финанси, изходящ номер ДЗ-53-10-1 от 9 април 2024 година, което ще ви зачита. На съвместно заседание на постоянна комисия бюджет и финанси и постоянна комисия АПВ с определена водеща комисия бюджет и финанси, проведено на 8 април в заседателната зала на Общински съвет Сопот, беше разгледана и обсъдена докладна записка с входящ номер ДЗ-53 от 5 април 2024 от Станислав Стоенчев, кмет на община Сопот, относно разходване на месечните обезпечения и отчисления за 2024 година по член 60 и член 64 от Закона за управление на отпадъци. С изказване мнение, съображение и становище на общинските съветници, членове на постоянна комисия бюджет и финанси и постоянна комисия АПВ, се изгради следното становище. Приема проекта за решение по докладната записка по същество и без изменения. С правни основания. Член 21 алинея 2 в изпълнение на правомощията по член 21 алинея 1 точка 19 от ЗПСМА. Параграф 60 алинея 1 от преходните и заключителните разпоредби на закона за изменение и допълнение на данъчно-осигурителния професионален кодекс и член 60 алинея 1 от административно-професионалния кодекс и фактически основания. Като се взе предвид мотивите по докладната записка, както и че фактът, че месечните обезпечения и отчисления за 2024 по член 60 и член 64 от Закона за управление на отпадъци се разходват съгласно решение на Общинския съвет чрез вътрешни компенсирани промени, без да се изменя приети от Общински съвет начин за определени размера на таксите битови отпадъци. Колеги, откривам дебатите по докладна записка 53. Тази докладна записка също има срок, тя трябва да се приеме до 30 април. Предварително изпълнение, не случайно кмета ни е дал. Господин Петков. Колеги, постъпи предложение от господин Петков за прекратяване на дебати, който е за, моля да гласувам. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Гласуваме становището на постоянна комисия бюджет и финанси, който е за, моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Преминаваме към процедура на поименно гласуване. Анелия Бочева не е в зала, Томина Зочева не е в зала, Диан Дойнов не е в зала, Иван Атанасов, за. Иван Петков, за. Иван Неделев не е в зала, Иван Екинджи, за. Катя Адърска не е в зала, Любомир Джапаров не е в зала, Маринела Стоянова, за. Мартин Гранчарски. За. Нели Пенева за. Осман Узун. За.
Пепо Урумова не е в зала, Фрачо Куртев не е в зала, Цветан Спасов. За. Яко Драганов. За. 9 за, против няма, въздържали се няма. Приема се. Преминаваме към точка 12 от дневния ред. Уважаеми председател, уважаеми дами и господа общински съветници, скъпи гости, докладна записка 54 от 5 април 2024 година от мен. Относно одобряване на списък на засегнатите лица, живеещи в град Сопот. На улица Хаджи Димитър, номер 3, вход А и вход Б, при възникнал пожар. Под покривната конструкция на жилищен блок на 27 януари 2024. Ще си позволя да направя кратък коментар, защото сесиите са извънредни, а пък на мен ми е много странно, че част от хората, които са подписали заявление или беше декларация ли, за 22-ра същите хора, по-голямата част от тях, не са имали против, че е имало 7 извънредни сесии, проведени в Общински съвет Сопот. Или това е тенденциозно, или просто са се загубили паметта и в този момент са решили, че това се случва за първи път, а пък единия даже е вкарвал докладни и молял председателя на Общинския съвет да се извършват тези извънредни сесии. Затова благодаря ви на деветимата съветника, които останахте и изкарахте цялата сесия и сега ще можем да помогнем и на хората от пожар, и ще можем да разплатим и някои от извършените разходи от ръководството, което е управлявало общината преди мен. Правя го този коментар, за да знаят нашите съграждани, защо именно сесията днес беше извънредна. Благодаря ви. Колеги, по тази докладна има изготвено становище от постоянна комисия ОКЗ, с входящ номер ДЗ-54-1 от 9 април. Господин Петков, имате думата. Господин председател, господин Кмет, господа общински съветници, скъпи гости. На съвместно заседание на постоянна комисия ОКЗ и постоянна комисия АПВ с определена водеща комисия ОКЗ бе проведено на 8.4.24 заседателната зала на Общински съвет Сопот беше разгледана и обсъдена докладна записка с входящ номер ДЗ-54 от 05.04.24 година от Станислав Стоенчев на Община Сопот относно одобряване на списък на засегнатите лица, живеещи в град Сопот на улица Хаджи Димитър, номер 3, вход А и вход Б, при възникнал пожар под покривна конструкция на жилищния блок на 27.01.24 година. След изказаните мнения, съображения и становища на общинските съветници, членове на постоянните комисии ОКЗ и постоянна комисия АПВ, се изгради следното становище. Приема проекта за решение по докладна записка по същество и без изменения. Мотиви. Настоящото становище се приема с правни основания. Член 21, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. В изпълнение на точка 3.1 от глава 2 Общинска администрация от раздел 2 кандидатствани, отпускани и отчитани на социална подкрепа от целева програма за отпускане на средства за социална подкрепа от фонд социална закрила. Фактически основания. И като се взе предвид мотивите на вносителя, както и фактите, че фонд за социална закрила изисква списъка на пострадалите да се одобрява с решение на Общински съвет. Благодаря, господин Петков. Колеги, откривам дебатите по докладна записка 54. Господин? Да. Правя следното предложение. Правя основание. Член 21, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация след във връзка с член 17, алинея 1, точка 7 от същия. Момент. Добавяме? Да. След вземе си мия. След вземе си мия. Във връзка с член 17, алинея 1, точка 7 от същия. И след фонд социална закрила, член 60, алинея 5 от АПК.
и фактически основания и като се вземе предвид мотивите на вносителя, добавям с оглед защита на особено важни обществени интереси. Член 17, алинея 1, точка 7 от същия. След фонд социална закрила да бъде добавен член 60, алинея 1 от АПК. И в фактическите основания след вносителя да се добави текста с оглед на защита на особено важни обществени интереси. Гласуваме предложението на Иван Петков, който е за, моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма. Приема се. Гласуваме становище на постоянна комисия, който е за, моля да гласува. 9 за, против няма, въздържали се няма. Приема се. Преминаваме към процедура на поименно гласуване. Антонина Цочева не е в зала. Валерия Бочева не е в зала. Антонина Цочева не е в зала. Диан Дойнов не е в зала. Иван Атанасов. За. Иван Петков. За. Иван Неделев не е в зала. Иван Яхмеджийски. За. Катя Адърска не е в зала, Любомир Джапаров не е в зала, Марнела Стоянова – за, Мартин Гранчарски – за, Нели Пенева – за, Осман Узун – за, Пепа Урумова не е в зала, Прачо Куртев не е в зала, Цветан Спасов – за, Яко Драганов – за, 9 за, против няма, въздържали се няма, приема се. Поради изчерпване на дневния ред, в 17.34 закривам днешното заседание. И ви напомням, че декларациите за конфликт.